сякаш за да обогатят потока от музика, организаторите на Международния музикален фестивал Варненско лято 97 бяха включили в програмата му и два спектакъла на балета на Софийската опера. Това е съвместна продукция на Международния музикален фестивал и фондация Международен балетен конкурс, с която се поставя и началото на Балканския балетен фестивал. Той ще продължи до 27 юли и ще запълни празнината от отсъствието на балетен конкурс тази година. Първата вечер в Летния театър във Варна, препълнена от почитателите на балетното изкуство, звездите на националния ни балет, повечето медалисти от Международния балетен конкурс и целият изпълнителски състав пресъздадоха шедьовъра на балетната класика «Лебедово езеро» от Пьотър Илич Чайковски, хореография и режисура на Олег Дановски. Диляна Никифорова, Ясен Вълчанов, Бисер Диан бяха аплодирани след всяко соло или па-де-де. Своите аплодисменти заслужиха и очарователните балерини от Корде балета за прецизния си танц, дело на художествения ръководител Хикмет Мехмедов.
втората вечер от присъствието си в Варненска сцена, балета на Софийската опера представи нашумялата танцова драма по музика на Микис Теодоракис «Зорба гъркът». Хореографията, режисурата и либретото са на Лорка Масине. В главните роли участваха Георги Сяров, който впечатли с играта си като Зорба, Росен Канев, Дарина Бедева, Момчил Младенов и Мария Илиева. Трябва да се отбележи и високо професионалното присъствие на Корде балета, допринесъл с динамичния си танц за успеха на творбата. Тази реализация, дошла най-после и на Варненска сцена, беше приета много емоционално от публиката, сред която имаше и много гости от чужбина. Може би заради музиката на Теодоракис, в ритмите на гръцките танци, могъща и свободна, може би заради играта на страсти и неподражаеми чувства. Във всички случаи успехът и на произведението, и на неговото осъществяване от балета на Софийската опера бе толкова голям, колкото и по европейските сцени.